Здравейте, приятели, и добре дошли в канала на Киберсвят. Достигнахме 100 абоната, благодаря ви за подкрепата. И днес по този повод сме избрали един специален ремонт. iPhone 6s Plus, който не се включва. Предварително само съм го разгубил, за да не ви губя времето. И го тествах на захранването. Сега ще ви покажа какви четения има, като го стартираме. Телефонът замръзва на 200 мА. Понеже нямам камера на захранването, ще преместя тази предната камера, да видите какви стойности има. И ще пристъпим към ремонта на устройството. Значи, телефонът последно е зареждан в камион и след това е умрял. Ето. Секунда. Оп. Това е захранването. Така. Сега ще го стартирам. Само искам да погледна нещо. Оп. Сега го стартирам. И замръзва така на 200 мА. Така. Иначе като го пуснем да зарежда през USB, седи на 0102. Така. Щом все пак стартира телефона, най-вероятно главната линия VDD Main е добре. Ще свалим платката и ще направим няколко замервания. Възможно е да е окъсена някоя линия от хард диска или да е тристарът отишъл. Поне така си мисля аз. Така. Ще премахнем стикера на... Или направо ще замерим около паметта, около хард диска, да видим за какво става въпрос. Какви четения има тук? За бързо само. Така, направо ще го пусна на Continuity. Само секунда, ще има клиенти. Така, продължаваме. Бехме стигнали до замерването. Тук кондензаторите около... Така. Наред тук. Тук май намерихме нещо. Така. Тук около хард диска всичко е наред. Добре. Право ще разлепим долния стикер. И ще стартираме телефона да видим с термокамерата какво се случва. Но почти на 90% че е тристара. Или някой му казват чипът зареждане, но това не е верно. Това отговаря за USB комуникацията. Но тези по-старите са много чувствителни, тия чипове горят много лесно, особено когато се зарежда в кола.
Така, само да монтирам камерата. Така. Сега. Ще стартираме телефона с мултиметъра. На диод отиваме. Че съм забравил кой пин е. Така няма значение. Така, стартирахме го. Оп. И точно както ви казах, това е Тристара, вижте как загрява. Това е точно той. Ето го, тук си оставям пинцетата, виждате ли? Оставям пинцетата и сега ще мия на микроскопа да ви покажа точно откъде идва тази. Ето го. Това е главният виновник за нашия проблем. Така, само да качим захранването. И ако имате въпроси относно ремонти или някакви други за инструменти и нещо, може да пишете в коментарите, така помагате на каналът ни да стигне до повече хора. Само, че някой звъни. Ало! Така, продължаваме. Напред! Ето го. Главният виновник за проблема. Сега ще го сложим на стойката телефона. Направо ще преминем към разпояването на чипа. Нашия хубавец. Така, значи винаги първо, преди да сменяте каквото и да е било по платката, правите диагностика и тогава. Задължително. Това го казвам от личен опит. Защото ми се случило, сменям едно, то се оказа съвсем друго. И така. Точката е нагоре. Така. Слагаме флюс. Само да изчистим малко. И сме готови. Тук сме направили малка беля. Ще оправим. И сме готови да запоим новия чип на мястото си. Само да го намерим. Ето.
Добра термокамерата. И продължаваме. Това е празно. Така. Много хубаво. Чудесно. Съм останал с впечатление, че имаме налични. Мисля, че тук има с няколко съм отделил ползвани. Чудесно. Имам няколко свалени, които съм ги ползвал. Се оказал друг проблема. Ще монтираме тях. Може да са нови, не знам. Ще видим. Това не е много сега ползвано. Така. Това ползвам. И това я ползвам добре. Ще ребанем от тия двата. Единия. И ще свършим работа. Само да видя къде е стенсила. Не бях го планувал така да стане. Днес трябва да се поръча задължително, че знае кога ще ни дойде. То остава за ползване, но едно кръче липсва. Няма нищо тъмън. Ще се запои по-лесно, като сменим пастата отдолу. Кавая. Така. Даже имам и суха паста под ръка, идеално. Само да го подсушим.
Почти сме готови. Ще добавя малко флюс, само да си до топчета на мястото. И стана като нов. Така. Само да нагласим фокуса сега пак на платката. Изчистим чипа от флуса, за да може да видим ориентацията. Добавяме флюс. И е готово. Само леко да изстине. Ще го зачистим и ще стартираме телефона. В това време, докато изчакам да изстине, мога да изчистя стенсил. Да изчистим от флуса и ще тестваме. Идеално. Тираме дъното в корпуса. Малко му трябва. Така, и направо ще го тестваме на амперметъра, да видим дали зарежда нормално. И след това направо ще го стартираме с захранването. Всичко наред. Само че не съм закачил буксата. Оп, и зарежда вече. Сигурно много, оп, с 1 ампер зарежда. Така. Вижте пак, хубаво. Така, сега ще го махнем от зарядното. Право ще го стартирам с захранването. Да видим дали работи.
И имаме Apple лого. И, приятели, това е всичко от нас. Лайквайте и така. До следващото видео.